Здравейте, казвам се Галина и съм от фирма GrainStore. Фирма GrainStore се занимава с зърносъхранение, като имаме 20 локации на територията на България и Гърция с общ капацитет от 365 000 тона. Втора наша дейност, но не е по значение, е търговията с зърнени маслодайни култури. Последните няколко години това е една от нашите фокус цели да разраснем този бизнес и да успеем да бъдем свързващото звено между производителите на зърнени маслодайни култури и ползвателите на тези ресурси. Работиме с много производители на територията на България, Гърция, Кипър, Италия, Румъния. GrainStore оперира на територията и на Румъния и Гърция със свои дъщерни фирми, като по този начин успяваме да имаме поглед на повече пазари и бъдем по-актуални по отношение на реализацията на продукцията на земеделските производители. Освен с зърносъхранение и търговия, имаме и завод за производство на фуражи, който се намира в Нова Загора. Най-новата ни услуга, която предлагаме съвсем отскоро, е всъщност и грижа за зърното или по-скоро фумигация. С натрупания опит, който имаме през последните над 10 години по отношение на съхранението на зърна, смело можем да твърдим, че ние определено знаем как да се погрижим за зърното. Благодарим ви за вниманието. Ще ви очакваме отново на платформата Ден на полето и в град Добрич.